Допуснете ли нещо да излезе през устата, то трябва да бъде най-хубаво. Не е позволено на човешки език да си служи с отрицателни и горчиви думи. Затова е казано в писанието: за всяка празна дума ще давате отчет. Същото се отнася до мислите, чувствата и постъпките на човека. Човек е свързан с разумният свят, с същества от висока култура, светии, ангели, архангели, които държат сметка за всяка негова постъпка, за всяка мисъл и чувство, които излизат от ума и сърцето му. Един ден той ще отговаря за всичко, което е допуснал в себе си. Човек дохожда на земята, ражда се, яде, облича се, учи. Изразходва се грамадно количество слънчева енергия, светлина и топлина, различни елементи, кислород, водород, азот, фосфор, желязо, злато и така нататък. Всичко това струва милиони и милиарди. Ние виждаме, че човек расте, развива се, но колко струва той на природата, не знаем. Колко енергия са изразходвали разумните същества, като са работили и работят върху него, и това не знаем. Направете сметка колко коства един човек, който е живял 100 години на земята, за да разберете има ли право той да злоупотребява с онова, което му е дадено. Който злоупотребява с правата, които му са дадени, лишава се от благоприятните условия на живота да се ражда и преражда. Да не може човек да се преражда, това значи да бъде завинаги затворен. Днес няма вече условия за злото. Син човечески дойде на земята именно за това, да освободи човечеството от злото, от лошите хора и животни. С други думи казано, всички обикновени човешки идеали ще изчезнат и ще се заместят с вечни. Всяка мисъл, всяко желание, което не се основават на някакъв велик идеал, сами по себе си ще изчезнат. Само една мисъл да остане в главата ви и едно желание в сърцето ви, но да са безсмъртни. Какъв смисъл има, че сте родили 10 деца, които не изпълняват Божията воля? Какво дете е това, което не обича баща си? Без любов не могат да се проявят нито вярата, нито надеждата. Любовта е първият и най-силен стимул за човека. Любовта на Бога към човечеството, към всичко живо го заставя да дойде света, между хората. Обикновено Бог посещава света в усилни и тежки времена, когато човечеството минава през големи кризи. Днес времената са тежки, хората и народите минават през големи изпитания, поради което Бог е най-близо до тях. Като се говори за прераждането, мнозина не го признават, но това не е важно. Какво от това, че някой не признава известен факт? Независимо от това, фактът е на лице. Хората са съществували и преди историческите времена, съществуват и днес. Те се раждали и прераждали, благодарение на което придобивали по нещо ново, усъвършенствали се. Човек се преражда, но с нови имена. Същото става и с народите. Сегашните народи, наречени германци, англичани, руснаци, французи, българи и други, съществували едно време под други имена. Колко време е живял човек на земята, точно не се знае. Различни мнения има по този въпрос. Според Библията човек съществува от 8000 години. Според окултистите от 18 милиона години. Бог иде на земята не да съди хората, но да пречисти света. Как ще го пречисти? Чрез огън. Затова е казано в писанието: всяко дърво, което не дава плод, ще се изкорени и в огън ще се хвърли.